Любо, пречувствам ги. Може да релокнат всеки герой. Освен Малкай. Той мяза Малко на... е те вече го релокнаха. Той как беше... сещам се, гледал съм клипа. Мале да гърми. Започва се. Великата битка на великите победители. Започна се вече тази... Гледай са, флаша предстои. Мамка му. Той, да, и аз към между другото. Това не става. Не се смисля ти, бе. А където дали ще е добра тук? Ахри на Урф е бати якото. Кое? Ахри на Урф. Я ги наспомни този харас. Ари. Ела тук, бързо. Тихо е. Тихо е камък. Ела тук може да дърво. Тихо е камък. Е тук въгълчето е, човек, бъди малко по-математически настроен. Оставя мишката и по-изпаме ей. Абе ти няма ги убиш, ама... Охо, идва ти. Бум! Майко! Ти беше много як. Лел! Също. Тя ларна ли? Не. Ако ще ларня, тя идва и... What the fuck, ти беше бати тъп. Билдай се в лапа и ще кръмнеш. Не бе, ти трябва Доран Сринга. Трябва ми. По-добре вземи книжката. Тихо е. Всички знаят, че дърветата не са много умни. Трябва ми пошенки. Стига ги спаме, бе. Любо, тук въгълчето умираш, брат. Абе, нали знаеш, че те май виждат пукат? Не виждам. Nope. Айде да напишем окей. Окей. Те като ги блъскаш накрая... Точка мъгни са там. Опа. Любо, поне за един миньон. Гади керите на бота ли, бе? Не знаеш, че ги направим нищо. Защото са сквиши и... Като се взема там един-два... Какво се случва? Ще не мога вървя нормално. Нещо ми се бъгна всичко. И живота ми се бъгна. Има ли салат, бе, я виж? Да. Тя пък тази има на матрицата реакция. Не стига, че нагърмяхме за 2 секунди. Тя се е бекнала. Бекна сама ларда. Спрете са, бе. Ще е много досадно. Просто ги полквай. Ти... Любо да знаеш, сещам се какво означава полкване, не съм забрал. Само ти казвам, че знам какво. Полкване е просто да им пускаш магиите и... Що ми казва, човек, нали ти как че знам? Фък! Като са на 6 лева, като ги лутвам през 20 секунди, малета с коя е бавно. Не изкача. Те са два доста рейнджерите герои. Фото ще умре скоро, ако не са бекни. Пак. Особено то с Кейтлина. Те много рейнджер. Ти мога да се бекнеш. Те не е рейнджер от тварици. За 10 секунди мога да се пак на лейна. Чек, аз не съм виждал. Аз не съм про бейск атаки отдавна. Ама, он идва заради лица, заради лица. Кое? Дед при следващата бейсик атака ще хилниш. Да. То колко са хилова, човек, що нищо не пише? Зарежда се с... Как да... Защото ти... Пише на пасивка. 8% от живота ли ко беше? Да. Вишка. Охо, това съм спамила капани. 35 хилт ме зарежда в момента. Супер. 35 от 100. Максимум. Между другото аз мога да се спамя W. Дава ми щит, който ще ми е мега полезен. Съм просто го спамя. Просто ми трябва винаги да е на W. И не само. Те, Кейтлина се е реворкна, бе. Те ли, бе? Да. Кога? Само трябва да е магика, защото вече й дава повече рейдж, като е... О, фак. Аз максвам тия миньончета. Да, бе, те са макса тука. Пътяк. После като ги пускаш в разпознаш, знаеш коя са. Стига, бе, то сър го тролва, бе.
Човек, те в момента няма какво да ни направят. Не. Две пъта срещу две адата, кой ще победи? А пътата моя. Две пъта между другото. А Защото после срещу това да печели. Те трябва да стигнат... Това е доказано. Да. Те трябва да набиват отблизо, ама никъде ти им слагим магиоти отдалече. Някакво направи. Аз изпавам магия отдалече. Ще даваш много 7 часа. Ти нямаш магия, Използваш която да им спамиш. Кюто! И кюто, колко им спамиш милиони. 7 милиона! Ето няма толкова много чемпиони, дето като твоята. Хвърляш някакви бомби на 30 метра. Как мъфото е много досадно стои нещо. The fuck? Виждаш колко много бия? Аз по някой време мога плащане ще взем fuck. Къде им 6 лева? Има туарт. Знаеш кога съм бекна, защото имам 1800 голд. Идваме ги къти. Аз съм бек... Не, чакай, иди. Иди бе. Имат много. Бекни са. Не се Аз съм притесняй! бекнал след тебе като съм. Да не играя от един месец. Да. От месеца на седмица. Колко и напраска на тая. Добре брат, тя ще умира толкова много. Че аз не знам какво да взема първи айтем. На Урф не знам точно как да го билдам тук вира. Така. Не знам, що има пак взема луден тек. Супер айтем. Едни бутуши за моите каменни крака, които не са достатъчно. Камени. Да. Виж как ще се бекна. И ти си вземи едни пластмасови бутуши с твоите дървени крака. Знаеш какво може да 6 лева? Като дигна 6 лева, правя дабл кил. Да, само е тази вълна къде им. Люба, аз ти обещавам, че ще умрете двамата деца. Ако не са бекнали, де. Стига да е. Аз ще бекна, обаче точка ще прошлагна. Ще се бекна. После Но може тук да... е Thunderword, аз магия е ужасно. Не бе! Виж как ще. Еби сега как виждаме кой имаш там. Fuck Не ходи you! там! Само трябваш да ларна. Какво вземай? Е това. Я да видим колко живот имат. 866. Ще ги спукаме. Ами само... Всичките... О, да са утнали ма, бе? 1 милион ми трябва, чай да дойда малко по-наблизо. Умря. Добре. Люба като се върна, First Blood. Тоест не First Blood. Не First Наши Blood. взеха кил ли е, бачак? 6-1. Гледаш ли, ей тука. Ти пак му лутва, брат. Първия. О, фак, Люба, бягай. Чакай, не се знае кой е. Арева. Сори, ама ме разкара. О, добре. Ни гръмнахме. Беше лесно. Бум, трипл кил. Добре бе! Най-добрия Малфайт. О, не. И сега като си купя CSGO, пак ще правя по трипъл. Да, то там става много лесно. Но ясно. Я оди някъде в храсти. Си дърволчек. Той ти е специалитета. Да сливаш с конната среда. Гледай тази мишка, иска втори кил. Втори дет. Не знам, що го направих, ама го направих. Уоу, да демидж! What the fuck, какво правя, бе? What the fuck? Аз се стигах бе 4-0-0. И ги изравних тези кила. Да. Малфайт е супер на това, може. Но Евелин е по-супер. Да, Евелин the best. Любо знае какво ще има първия. Айде Рабадон да гръмна. А фарма е изцяло с... Гледаш ли сега как също ще умре? Майка мила! Бем! Нереален Аз ти ще е. мога да съм с лута през цялото време. То кулдаунът ти е 6 секунди, май. Любо след 10 секунди ще направя нов кил. Стига умирах ти, бе! Аз вече имам 5 кила. И някакво 3-3 дете хрит.
влез тук, пак ще ги лутна. Тя знае съм тук. Любо, готов ли съм? За кой? Под кула ще е лутна сега. Тя ще умре за секунди. Охо, май дабъл кил ще има. Аз ако застана пред той, ще поема ли демидж? Да. Ти ще вземеш демиджа. Ти са много слаби. О, не. What the fuck? Не! Не, тя ме лутна. Fuck! Ко прави този тука, бе? То в каре играе, между другото. То в каре играе, бе. Аз сам. Ако садиш. Осмай на топа. Те поне да кажат нещо. Не! Пак гръмнах. Бягай, бягай. Не, бягай ти. Оба, аз крътя, бе. Ко? Не, Любо, минонич пъшат, Любо! Не, не. Аз съм 6-1. Вижте как се е свила. Някаква миш. Направо учвам там. О, те двама ли се телепортнаха? Ой, Кейтлин. Нови дабл. Бакил. Не! Сериозно ли, бе? О, виж, идва Хеймердингер. Идвам Хеймердингер! Умира за Майко, отрицателни много секунди. отлева. Какво? Умира за отрицателни секунди. Виж му резултата 0-4. Чай да ларна. Ще бъдеш много ги скерим. Еми, аз имаме най-добри резултати. О, добре, Пушваме. нашите поне взеха. О, фак. скерала. Бягай си. Няма, ще да умра без те. Искам да ти помогна, ама нямаш какво направя. Че кургата и Хеймердингер са много зле. Един е 0-4-1, другия е 0-4-0. Взема ли са генса на ургото? Аз Гисъм. никога не съм играл в Руб. Новия дабъл кил, гледаш ли? Те дали знаят, че дойдох тук. Няма време да се телепортира. Само я забавих. Една как? трета. Стига, бе! Остай. Охо, познай кой идва. Познаеш ли? Ултимейта! Фак! Аре, бе! Човек, то се много гаден, бе. Има много живот. Не може да умре лесно, пък и би много демидж. Има спирит висеич, той точно заради нас заната го е взел. Смям телепорт 3 секунди. Давай. Успях. Та са насра. Бягай от живота ми, бе. То с Хеймера, брат, не можа да спаси той. Дванайсет търсам. Имаме 17 кила. Хеймера е 0,5 е бат, съкър. Какво се случва на топа? Нищо важното е ние да правим, бе. Сега пак ще утна. То с някаква примамка. 0,5. Не струва. Виж колко се заваш това. Бягай, бе, трябваш. Ти си аз не да ги лутваш. Си само лутвай. Ето го идва. Аз имам 17 секунди на става си. Те наспоми ги там.
Добре. О, фак. Слушай, гадно. Не, знам си. Убил. Бум. Добре, че то султна, брат. Хеймера, да? Да. Че то са много фитнат 17-3. Какво са направили тия, бе? Ние трима едва го правим. Ще взема една зоня за черни дни. Аз съм 1.37 ли? Чакай. 15-3. Все пак сме равни с тях. Той дед казва, че не може такова. Зиляна също е зле обаче. Той че да помогнат на топ. Аз мога да се преместя на мида. В смисъл се преместя където играх инзалт. Що съм толкова нафайра от вас, като имам бутуши? О, идва това. Не знам, айде. На Лойса да го утна. Тъху, че го утна. Уау! А то оцеля... О, фак, бе. Защо има То лъпта? бил ултимейт на... На кой? Какво прави? Защо? То струва според мен. Ами загубихме. Не бе. Винаги имаш шанс. Няма как да... Няма да се открие. Виж го е! Да, фак. А той се бъдва в АП. Защо би тук один се бъдва АП? Тук е магия моя АП на този герой. Всичките. Не бе, тук нещо. Какво? Кой? Как врагва? Морганка. Кой ми наби толкова от демидж? Морганка. Ако ще залата отиде, аз ги бием. Бум! Окей. Малко. Ще е готино да имаш безкрайни бебета. Добре ги е можел. Ама е станало твърде опи. Нормално. Топа, закъде с мене, виж го ще умре. Кинзалото! Кинзалото е почти фул билд. То ще умре, човек! Той от аз мога да направи сам. Не знам, ще го казвам, ама май трябва да фокусираме кинзалото. Мой ясно. Или Зилиана. Абе, ей. Знаеш колко ти имаш бия с ултимейт? Ти колко излезе с ултимейта, бе? Бия 850. То тя ланшотна. Тя е 0.9. Те се сруват, просто кинзалото е 21-3. О, ето го, ето. Зато ги кери. Трябва да го изядем това. Не, трябва да убим тоя. Кой? Зилиана. Що? Защото той ще го спални. What the fuck? Кой е? Не бе, го пак! Момент съм. Трябва да умре. Добре, ако умре... What the fuck, Любо, даже Взима! ще... Не, Морганата. Фак. Знаеш какво, винаги ще му скачам и ще си пускам звънето. Всичките други от тях са големи слабаци, само той. Той не Magic Resist. Бъзва и Magic Resist вече. Трябва да го махай. Ще взема последен айтем някакъв Spirit Stage.
Кой има? Имате скейти на толкова много, бе! What the fuck, 2 по 6. Сериозно ли? Ще да я лутнеш докато биеш с това. Остане, ще ме забие. Добре, правим се. И се бек. Кизалто е непобедим човек. Трябва, ако той умре, и другите ги убивам, а той трябва да умре. Той просто Magic Resist ще го бие, блядь. Опа. Ела за Моргана. Идвам. Не съм си използвал телепорта. Ота! Мишко. Бум! Фак. Ти беше на рефлекс. О, то се направо сол барон. То няма Той аз убиване. не го бе. направя сол. Той има много лайфстил. Що е ясно. То трябва да умре. Правиш тук, бе, моето момче. Защо? Чек, то се направи много голям глупости като такова. Ама той напълно са... О, гледай костата. Не, направих много голяма грешка. Не направих. Да, направих. Бина. Еми, ако не беше... А как да не тъм? Да си Моргана пусна. Всичко за кила! Къде ме? Оф, звонята. Защо ме е на 5? Ти беше нищо, не беше якъде. Да, бе, беше якъде. Ако не беше, то сгупа. Оле, боже. Ще са да репортнали Фак! Тъм дефит. Хеймера и Ургота. Един на 2.9, другия 2.8. Репортвай ги. Веднага.